Здравейте! В това видео ще ви покажа как да си изтеглите приложението Google Classroom, с което да влизате в дистанционното обучение и съответно как да намирате вашите класни стаи. Влизате в Google Play магазина, на търсене изписвате Classroom. Приложението е съвсем леко, много бързо се инсталира, за няколко секунди е готово, след което можете да влезете в приложението. Бутончето вече се показа, натискаме отваряне и зарежда приложението. Натискате на първи екран първи стъпки. И тук ще излязат всички профили в Google, които имате на телефона. Задължително условие, за да може да влезете в класните стаи по време на дистанционното обучение в гимназията, е да изберете имейла ви, който е в домейна pgssht.com. Бъдете внимателни на тази стъпка, защото ако изберете друг домейн с gmail.com, тогава няма да може да... вероятно ще ви изпише грешка и няма да може да влезете в класните стаи. След като сте избрали имейла в pgssht.com, трябва да изберете ролята на учащ в класната стая. Става с посочване съответно на първата иконка, след което вече сте в класната стая. За да можете да влезете, избирате първото бутонче включване, защото вече сте поканени от администратора на платформата. След като натиснете бутончето включване в съответно тестовата стая, тази е тестова, а вие тук ще виждате всички стаи, така както с предметите. Ето от това бутонче, тук ще са подредени вашите курсове или вашите предмети. Тук за сега съм направила само една тестова стая, за да ви покажа как изглежда тя. Първоначално виждате стената, най-отдолу имате три бутончета: поток, работа и хора. Потока всъщност, това е много наподобява стената във Facebook. Тук излизат всички задания, всички коментари, които се правят по време на часовете. Съответно, заданията, които са ви възложени от учителите, ще можете да виждате в работа. Ето тук има едно задание, което е дадено за самостоятелна работа. Като натиснете върху него, ще може да видите какво е и съответно да уточните и да го направите всъщност, като обръщам ви внимание, че е възможно да имате зададен и краен срок. Ако не спазите крайния срок, работата ще бъде отчетена като ненаправена. Така. Още нещо важно, когато имате онлайн занятия в класната стая, ще можете да се присъедините от бутончето, което е с формата на камерка, тук най-горе. Съответно, когато натиснете, ще влезете в Google Meet приложение. Ако го нямате инсталирано на телефона, можете да си го изтеглите или съответно да влезете в него през браузъра. По-лесно ще ви е, ако си сложите и това приложение и директно си избирате да влизате през него. На хора ще виждате съответно преподавателите и вашите съученици. Тъй като това е само тестова класна стая, тук в момента няма други ученици. Това е вашата класна стая. Съответно, вие ще виждате поканите за всяка една стая по предметите и ще е нужно да приемете да бъдете ученик в тези предмети, за да виждате какво публикуват учителите ви и съответно да изпълнявате заданията.